Основните разногласия остават за съотношението безвъзмездни средства заеми в плана, както и механизма за върховенството на закона, по който ще се отпускат средствата. Категорично подкрепих снощи колегите, които са за върховенство на закона. Трябва да се отчитат и страховете на някои държави членки, по Словения, например. И се надявам да се намери компромиса, за да вървим към многогодишната финансова рамка. Отделните стълбове са изключително важни. Пандемията върлува с страшна сила. Всички казват, че есента ще бъде тежка. Продължавам да считам, че Европейския съюз трябва да има общ медицински протокол и да се концентрираме в следващите 6 месеца, където ще бъде най-тежко. Надявам се да излезем единни, силни и да се справим с предизвикателствата, които са и в момента действат. Надявам се днес да успеем. Според германският канцлер Ангела Меркел, днешният ден се очертава като решаваш, но не се изключва възможността срещата да приключи и без резултат. Започваме трети ден на преговори и той най-вероятно ще бъде решаващ. Темите за обемът на фонда, механизма на разпространение, както и въпросът за спазването на принципите на върховенството на закона, вече са добре разгледани. Дали ще бъде възможно да се постигне резултат, аз, както и преди, не мога да кажа. Има добра воля сред участниците на срещата, но също така и много позиции, които не позволяват да се постигне споразумение. Може да приключим и днес без резултат. Френският президент Емануел Макрон заяви, че е необходимо единство на Европа, за да се постигне споразумение, но не бива да се потъпкват интересите на всяка отделна страна. Надявам се, че ще можем да постигнем компромис в следващите часове. Нашите страни се нуждаят от него, но той не трябва да противоречи на интересите на отделните страни от Европейския съюз. През последните дни демонстрирахме желанието си да намерим компромис, да напреднем по обсъжданите въпроси. В същото време желанието да намерим компромис не означава, че трябва да се откажем от законните стремежи, които би трябвало да имаме. Пред нас са много решения, които трябва да бъдат финализирани. Вярвам, че това все още е възможно. Необходимо единство на Европа. Председателят на Европейския съвет Шарл Мишел представи нови компромисни предложения, като в известна степен намали предстоящите разходи на държавите от Европейския съюз, но те не се харесаха на лидерите на всички страни. Той предложи 50 милиарда евро от перото, предвидено за грантове, да бъде прехвърлено към заемите. Австрия смята пакета за прекалено голям, а Нидерландия иска държавите членки да могат да налагат вето на националните планове за разходите. Италия внесе предложение за оценката, която да предшества отпускането на средства от фонда за възстановяване. Премиерът Джузепе Конте предлага тази оценка да се одобрява в рамките на 4 седмици от съвета по препоръка на Европейската комисия с засилено квалифицирано мнозинство. Унгарският премиер Виктор Орбан заплаши да наложи вето и на бюджета и на плана, ако механизмът бъде приет. Срещата на върха официално трябваше да приключи в събота. Но лидерите на Европейския съюз не постигнаха напредък в преговорите и решиха да възобновят срещата в неделя. Става дума за приемането на 7-годишен план за бюджета на Европейския съюз за 2021-2027 година в размер на 1 трилион и 74 милиарда евро, както и за създаването на фонд за възстановяване на икономиката на общността след пандемията. Според проекта на Европейската комисия се предвижда да бъдат отделени 750 милиарда евро.